През 1914, когато започва Първата световна война, в България е основан клубът, който завинаги ще остане известен като отбора на народа. Левски е кръстен на българския национален герой, идеологът на съпротивата срещу османската власт. Васил Левски. Юнак се срещнаха като финалисти Софийският Левски и Пловдивският. И дойде денят, иначе казано 9 септември. Комунистическият преврат посяга и на спорт. Назначени са нови верни на режима ръководители. Футболният шампионат е прекратен. Левски е обединен с почтенец. Обявени за фашисти от клуба са изключени Асен Панчев, Зарко Радев, Любен Стамбулиев, Асен Пешев и дългогодишният председател на сините Петър Стоянович. Убит е вратаря Мазников. На практика отборът е обезкръвен, но след година отново успява да направи 2 поредни дубъла и да се задържи на върха. Пролетарските вождове отмъстително гледат от портретите и сякаш по тяхна заповед клубът с най-святото българско име е прекръстен на Динамо. Поредната наколенка пред братската съветска страна. Родните имена да бъдат подменени с руски. Натрапеното име не стига до сърцата на публиката, която продължава да скандира само Левски, а футболистите се отплащат за верността с пореден 5 златен дубъл. Купата е извоювана след 3 тежки и драматични финала с ЦДНА. Очевидци разказват, че по време на тези срещи София обезлюдявала. Всичко живо се стичало да присъства на грандиозния сблъсък между двата противника на стадион Народна армия. Ние продължаваме нататък, защото след комунистическия преврат на 9 септември 1944 година, както всички сфери на нашето общество, футболът и спортът въобще се превръща в идеологически инструмент. Футболът беше добре прикрит повод човек да изрази своята ненавист към режима. Разполагайки с власт да правят каквото си искат, другарите създадоха отбора на ЦСКА, който трябваше да бъде символ на партийна непобедимост. Това естествено тласна огромната маса футболни зрители към Левски, който логично се превърна в символ на Стара България. Мачовете между двата отбора бяха истински войни. Спортът се командаше от военните и те вземаха мерки да подсигурят падането на Левски. По игрищата често можеха да се видят сблъсквания, които в основата си бяха политически. И до сега ми е пред очите един юначен хлапак от Коньовица, когато милицията се опита да измъкне от стадиона по време на матч и който проста на земята половин дузина милиционери. Преди друг матч на тези два отбора, майорът от МВР, който ръководеше охраната на стадиона, събра всички, които трябваше да пазят реда и им дръпна една реч, която най-важен беше пасажът: "Днес играят нашите срещу буржуазно-капиталистическата сбирщина на Левски. Ние ще докараме цяло поделение. Ако някой от ония се надигне, то веднага го приберете." За еволюцията на стиловете може да се съди от факта, че години по-късно популярността на Левски бе ликвидирана по най-безобидния начин. Направиха го отбор на Държавна сигурност. През 1966 в навечерието на 9-я конгрес на Българската комунистическа партия се основава младежка група Съюз за независимост и възход Левски. Един от инициаторите и ръководител на младежката група е Алфред Фосколо, френски гражданин. Разпространяват позиви с искания за излизане на България от Варшавския договор и свободни избори. Общо 500 броя напечатани в Париж. Изпращат ги по пощата на случайни адреси, взети от указателя. В позива е написано хората да го разпространяват с викове само Левски. Това обезпокоява Държавна сигурност, защото не знае дали по стадионите хората подкрепят футболния отбор Левски или подкрепят младежката група. На 17 ноември 1968 Левски печели срещу ЦСКА с 7-2 и става голямо спонтанно шествие от стадиона до паметника Левски. Това допълнително изнервя Държавна сигурност, която добре е знаела за позива. 200 бройки веднага са се озовали при тях.
2 месеца след това властта променя името на отбора на Левски Спартак. 17 ноември 1968 година. Стадион Васил Левски. 50 000 зрители. ЦСКА Червено знаме, Левски 2-7. Ритъма на раз-два, раз-два и скандираха Левски, Левски. Тогава разбрах, че просто Левски е навсякъде. Тогава хората викаха, наистина скандираха Левски, Дупчик, свобода. А Дупчик, точно така, говоря 7 на 2, Дупчик е този, който победи Пражката пролет. Достоен, велик човек, демократ. Македонците казват, отбора на опозицията се разви отбора на властта с 7 на 2. Ние просто бяхме опозиция на комунизма. Всички левскари са фашисти и Борис Велчев става и казва, на мене ли ме наричаш фашизъм? Не всички привърженици на Левски са фашисти, но всеки фашист е левскар. Милко Балев го казва това. Хората скачаха пред трибуната на сектора, аз бях на сектора, пред трибуната на Милко Балев и на Добри Джуров се изби хоро. Хоро играха хората там по пътеката. 2 месеца след този матч е образувано Дружество за физкултура и спорт Левски Спартак. След сливането на отборите на Левски, Спартак и Спортист. То не е отбор на полицията, то е отбор на народната милиция. Нали? Гадната, мръсна, долна народна милиция, най-репресивната част от цялата репресивна машина в България. Левски не е създаден от народната милиция. И това е много важно да се каже, да се знае и завинаги да се отстрани от езика на вечния враг. Ние не сме отбор на милицията. Това, че са го приобщили към народната милиция е нещо съвсем нормално в уния години, за да може да се контролира най-големия и най-обичания отбор в България, за да могат всички хора да бъдат под наблюдение и под контрол, защото иначе излиза доста дисидентско. След преврата на 9 септември 1944 година, Купата на царя се трансформира в Купата на Съветската армия. Комунистите имаха едно основно правило. Във всички области на живота те трябваше да бъдат най-добрите, тяхните представители трябваше да бъдат най-добрите и оттам идва идеята да направят един футболен отбор, който остане най-добре в България, защото преди това имаше отбори като Левски, като Славия, като Локомотив. ЦСКА минаваше за ЦДН тогава, минаваше за отбор на властта и често печелеше, именно използвайки властта. До създаването на отбора нямаха никакви привърженици, защото те просто нямаха отбор. След като създадаха отбора, разбира се, всички привърженици на новия строй в България станаха тяхни привърженици, защото ЦСКА беше символа на новата власт. Става лесно вече. Кой на първо място? Чорбарите. Всички знаем как, нали? Тази годината и до година така и... Айде, те с бай село, дете са виждали топка, станаха чорбарците и взеха да вират глава повече. Така наричам, както те се наричат армейски запалянкост. Такива армейски запалянкост има само в Русия и в България. В чужденци, примерно, не може да се преведе като значи армеец. Много хора не знаят какво е това. Привърженик на армията. Или си военен, или не си. Първата победа на ЦСКА Септемврийско знаме ли там, както се казва този отбор с многото имена, която е над Левски, капитана на този същия отбор ЦДНА, ЦДВНМ на ЗГД, казва: ние победихме фашизма в България. Постепенно назрява нова вражда, простираща се извън стадиона. В зала Универсиада на матча Левски ЦСКА по баскетбол имах нещастието да прибия рефера Каменик. Броени секунди до края на матча Левски водеше с 3 точки и рефера даде 3 пъти топката на играчите на ЦСКА, за да не бият с 1 точка в края на матча. Нервите ми не издържаха, моите приятели запалиха някои от седалките, счупиха таблото с резултата, а аз се втурнах към тунела и пресрещнах рефера в тунела. Той си въртеше топката така и се свиркаше, че като го праснах път по носа, му разбих носа, се оплаши и падна на земята и аз го изритах 2-3 пъти и вече милиционерите идваха към входа и избягах в съблекалните. Вечерта много след като свършиха всички мачове,
се измъкнах от залата, тя беше заключена, само едно стъкло счупих и се измъкнах и на другата сутрин бях вече в Бургас. И оттам нататък вече историята знам, избягах в България. Изречението беше на турски така: предпочете Турция пред комунистическия рай. След кратък престой в беженски лагер в Турция, Симеон Мишайков емигрира в САЩ и не се връща в България до 1991 година. То всичко синьо беше вече. Всичко беше против властта. Значи тогава на мачовете, не знам сега някой дали ти е казвал, тогава на мачовете на Васил Левски, А сектор, Б сектор, В сектор, всичко беше синьо, когато дербито Левски и чорбарите различни. Чорбарите само войници бяха тогава. Само войници, караха от поделенията и за публика. И те повечето си беха лескари и си викаха Палевски там вътре, разбираш? Не случайно това беше отбора на народа. Не случайно да бъдеш лескар беше част от опозиционността по време на комунизма. Забраните, които тогавашната власт слага на народа да живее свободно, да мисли свободно. Именно заради това е толкова голяма любовта към този отбор. И най-вече ходехме на мачовете, това беше протест против властта, против комунизма. Ходеше се яко и се викаше за Левски, за истинския Левски и за народа. В нас имаше един много дълбок националистичен идеал. Искахме България да е свободна, независима държава. Идеите на Апостола ни вълнуваха винаги. Изразявахме чувството си, според мен, на дисидентство на стадиона. В ония времена, в този затвор, в който живеехме, нямаше много място за комерциализъм. Имаше повече място за партийни подлизурковци, но Левски и лескарите не бяха такива и си беше едно средище на инакомислещи. Тези години, когато се живееше, бяха едни много сиви, мрачни години. Народът навънка беше облечен по един и същи начин. Сиви черни костюми, ние бяхме ученици, задължително сините униформи, костюми, момичетата са ни идиотски сини престилки. И когато аз се озовах на стадион Герена, видях хора с дънкови дрехи, дънкови якета, с нашивки, с дълги коси, с бради и така нататък. Тоест хора различни, хора многоцветни, хора, които нямаха нищо общо с тези, които срещах всеки ден в тролея или в училището, в което учех. И именно защото е бил толкова много обичан този отбор, комунистите ги е било страх. Страх ги е било от народната любов. Страх ги е било, че това е някаква много по-голяма сила от техната безмислена идея. Само като се говорят имената на тези хора е ясно защо тези момчета по този начин на 24-ти са продължили това, което са го замислили 3 години по-рано. Свободен клуб на свободни хора. Сведете глава. Там в гробищния парк лежи Владиса, Владимир Григорьев. 17 години, осъден на 20 години затвор, лежал 17. Само защото след като завършил кариерата си като футболист на Левски, като полковник от българската войска е пазил границата на България. Иван Карадолчев отива там и не се връща. Пребит като куче. Заедно с Захари Радев, 10 години футболист на Левски. Започнаха битка срещу нас. Война. Мразеха ни. Мразеха ни, защото ние бяхме свободни хора. Не разрешавахме да ни кажат кого да обичаме, кога да се радваме и защо да се радваме. Уволнен учител, интерниран в книжа, защото разлепваше некролозите и правеше помените за Гунди, ги организираше за Гунди, за Копов. И така дойде 85-та година. И разказвайте за Левски.
Такава е тази история, в която никой от никого не може да очаква помощ. Дори не и от съдията. Тази история бе разказана, за да открехне още малко от атмосферата на онези бурни европейски времена. Атмосфера, разказвана единствено от победителите. А Левски София бе победител. Отборът на народа, който носи името на апостола. Левски. Напред милиони лескари, напред сини лъвове. Левски е святата истина, помнете го и след Спартак. За синьото знаме народно, живота си ни ще дадем. Че Левски това е България, го знаят по целия свят. Червеният цвят ви издава покойници с мъртви души, създадени от омразата, червени бутулци, амин. Не ще простим на предател, не ще простим на падал. Народа си ние ще браним с Левски в нашите сърца. За нея се борим до край. Достойни синове на апостола, лескари ни се зовем. Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti braccianti operai, il sole non sorge fedest. Хулят и да мразят, аз гордо следвам идеал. Кован в история вековна и в битки спечелен и бежал. И завинаги с теб, и навсякъде с теб, никога не ще останеш сам. Ти си всичко за нас и ще пеем с глас. Ти си славен Левски София. Ти твои дълбоки рани, спадения или възход.